Първата дума, която изниква в съзнанието ми, когато говорим за Бухово, е спокойствие и мир. И мисля, че и хората в самото Бухово го усещат по този начин, за да идват толкова често. Тук се чувствате невероятно умиротворени, невероятно спокойни. Виждате града на север, на северозапад гъмжи, вдигат се комини, една част вече не работещи, разбира се, но виждате картината на едно движение. Това е уникално место да живееш непосредствено до гората и излизайки от дома след 5 минути да си в гората и да си в планината, това е нещо неповторимо, уникално. Макар че аз съм родена в София и безкрайно обичам родния си град, аз сега мога да направя разликата и когато отида в центъра на София и усетя атмосферата там, в изражението и за 5-те сетива, като аромат, като шум включително, просто нямам търпение да се върна обратно тук в нашия малък рай. Името Бухово идва най-вероятно от това, че река Буховщица, която минава през землището на селището, издава този характерен звук като бухане. И в античните извори, които имаме за името на селището, то се среща под наименованието Бухова. Ова е наставката, която използваме за селища, за местоназначение на селище. Следователно би трябвало да означава там, където нещо бухти. Има обаче и други два варианта, които се използват за омонимията на селището, и това е, че е място, на което се среща бук, вида дърво бук, пак със ставката ова за селище, или пък от манеотопеята на бухалите, които правят бу-бу-бу. Следователно, място, на което има бухали, които бухат. Името се среща още от османско владичество, още от един регистър 1476 година. Бухава е означавало хубав въздух, така че затова сме тук с моето семейство. Да, много е старо, много е старо. Наистина, това наименование на селището е много старо. Самото селище има доста дълга история. Първите данни са близо 2000 години преди нашата ера. Траки, разкопки, древни селища. Пак е дълга историята, която може да прочетеме в краеведческите книги, които са написани за Бухово. Има една крепост, градище се нарича, която е горе на около 3 км, 3 км и половина в планината, която е от Крумово време. Така че това е наистина едно старо населено място. Доколкото зная, старото име е било Урсул. Селището Урсул, то съдържа фрагментирана керамика от неолита и от халколита, като Неделчо Петков и Хенриета Тодорова са тези, които са правили обходи. Населението в този район в късноантичното време не можем да бъдем сигурни какво е местно римско население на дори в първите години, в първите векове, чисто като религиозно изповедание, то е по-скоро свързано с Запада, с западните части на империята, защото е в провинция, която е подчинена на западните императори. След това същото това население преминава на подчинение на Константинополската патриаршия и на Византия. И фрагментите керамичните, които са намерени в местността Урсул, те насочват, че обитаваното място тук е било хора, които са рисували керамиката си в определен стил. Нарича се западно-българска рисувана керамика. Средновековния период, когато Сердика влиза в пределите на българската държава, едва ли прекалено бързо става промяната на населението, макар че голяма част от жителите на Сердика специално при едно от славяно-аварските нашествия бягат към Солун и една част от тях вероятно не се връщат никога повече. Казвам се Мими Дончева, занимавам се професионално с йога, астрология и психология от много години.
Аз съм посветила целия си живот на това да търся естественото здраве и щастие за себе си и това и преподавам съответно по моите различни фронтове. И затова и се преместих да живея извън София с идеята от една страна да бъда по-близо до природата, от друга страна да бъда по-близо до корените си. Защото от тук е рода на майка ми, който е един от старите буховски родове, предосвобожденски и всъщност информацията за рода можем да върнем лентата до моя прадядо, който се е казвал Петър Пашата. И всъщност нашия род се нарича Пашите. На масата са представени работни образци на родовете, които са установени от краеведите в град Бухово. По данни на Димитър Марангозов, наш краевед, са регистрирани 29 голями рода с още към 60 подрода, които са по-малки и в определен смисъл се включват във връзки с основните родове. Данните им датират от 1760-1780 година, първите данни, които се появяват за град Бухово. И по една информация от Лъчезар Груев разполагаме с 7300 регистрирани жители на Бухово през годините от 1760 до ден днешен. Лъчезар Йорданов излиза с идеята за неродословно дърво, както е при господин Марангозов, а с родословна гора. Ето мога да ви покажа няколко такива. Можем да го разгънеме, защото стаята няма да ни побере, ако може някой да ми помогне. Ето това е една родословна гора, която фактически обединява, не можем да стигнем, Груевия род, град Бухово. Той е до некъде 10 метра и включва дадения списък към 2500 жители на град Бухово, буховци в определен смисъл, от родоначалника, като го прочетеме, Груйо, дата 1766 година. Два прекрасни манастира, в които те могат да се събират, да пренасят молитви за семействата си, за домовете си, за града си, за благосъстоянието си. И в един момент виждам, че тези храмове са изоставени. Се зададе въпроса защо са в това състояние. Не е било възможно те да водят църковен живот, защото е било засекретен град. Църквата е била преследвана, свещеник е нямало. Интересното е, че те имат икона, която е дарена на храма, за да се възстанови по този начин духовния живот в Бухово. И всеки петък се събират хора от София, от страната, има снимани множество филми за нея, да принасят молитви. И когато идват в петъка, виждам много хора, които идват да се помолят. Но съвременният човек е свързан много с материалното. И колкото и да четем молитви, слова, първо тях ги няма вътре в началото. Те идват в Свети Николай тогава, когато изпращат близките си. През другото време местните не влизат в храма, защото е скъсана връзката им с църквата. Тогава започнахме възстановяването, постепенно на храмовете, почистването. Нещата бяха доста занимарени и каквото и да направиш, каквото и да пипнеш, все едно нищо не си направил. Докато започна да се забелязва, че свещеникът заедно с местните хора, с тяхна подкрепа, започнаха да си възстановяват църквата. И в самия труд, който полагаме физически, хората до една степен, тези, които искаха, се обединиха. Правиха множество курбани тук, които се организираха от храма и им казаха: хора, събирането на курбан, на празнична трапеза, на благодарствен обяд има своето значение, ако вие общувате и се радвате. Ако обаче на тези събирания
има конфликти, малко ми е храната, на него му сложи повече месо, но ме по-малко. В това няма абсолютно никакъв смисъл. Другото, което обяснявам за тези курбани, които започват да изчезват все повече и повече, че свещеникът не е готвач. И че смисълът на тези храни, на тези благодарствени обяди е да сториш милост, да раздадеш храна ти, защото Господ е сторил милост към теб. И в древност, когато хората не са яли толкова често месо и са гладували, местният чорбаджи или даден човек казва: аз ще дам едно агне или кокошка или нещо, ще сготвиме, за да се съберем и да влезнете в радостта ми, защото Господ помилва мен и аз за това ще сторя милост и ще раздам храна, за да се зарадваме всички, че сме заедно. Това е смисълът на тези благодарствени обяди. Наскоро намерихме тази почетна книга, в която хората преди са записвали кой е има гостувал последно. Последният запис е през 1988 година. Първия, който виждаме, е 1977, когато Емил Димитров е гостувал с оркестър Синьо-белите. На 10 април 2024, след 47 години, открихме книгата, която събуди в нас приказни емоции, мили спомени и желание да продължим да отбелязваме хубавите събития и гостувания на известни артисти, певци и творци. Записали сме първата ни театрална постановка "Изненада" с Филип Аврамов, Мария Сапунджиева, Миглена Стоева и Татяна Цветкова. Няколко дни по-късно ни гостуваха и "Сватба с закъснител", комедия по Робин Холдън. Дом на културата е построен 1950 година от Мина Бухово. Започва своята културна дейност 1952 година, когато всъщност имаме първите писания за първия танцов състав. В момента имаме 10 различни клубове, литературно, музикални, танцови. При нас се обучават около 150 ученика. Имаме и много други желащи, които чакат да се открият свободни места. Нашите деца танцуват на много фестивали. Имаме танцов състав, който продължава да се казва "Веселото шопче", както танцови състав преди много години. Още от началото си всичките народни носи, които са използвани от тогавашния танцов състав, част от тях са запазени и до днес. Не в отлично състояние, но ние с екипа започнахме реставрирането им. Успяхме да реставрираме 19 нови литака. Благодарение на фирма ВДК Депалис от село Яна, за което много им благодарим. Децата вече танцуват както с новите, така и с старите си литаци и са много щастливи от този факт. Залата ни е голяма и прекрасна. Имаме 600 свободни седящи места. Отскоро вече ни посещават много театрални постановки. Направихме. Имаме около 300 продадени места на постановка, което за града е една така голяма стъпка напред към културата и към онзи начин на живот, който преди са водили. Залата е използвана за киносалон. Имаме роял, имаме ново пиано, което ни дари граждани на Бухово преди 2 месеца. Имаме училище, имаме прекрасни планини, екопътеки, възможност за пешеходен туризъм. Това нещо в Бухово го имаме още преди освобождението. Учителя Мано Бошков от село Огоя решава, че иска да обучава ученици в манастира Свети Архангел Михаил и започва своята дейност на учител. След освобождението 1879 година започва строежа на първата сграда на училището, при което имаме 2 отделения, където се обучават 48 ученика. Един от първите учители на училището е отец Константин Петров, който е бил участник в Сръбско-българската война през 1885 година и през Балканските войни 1912-1913 година. За участието си в тези войни той е получил Сребърен кръст и медал за храброст. Учителите в училището дават вечеринки с благотворителна кауза. Има известия във вестник "Зора" от 1899 година, което ни показва, че буховските учители, заедно с учителите от околните села, са дали вечеринка с благотворителна кауза и по този начин са променили възгледите на хората в селището. В 1921 година започва строежа на втората училищна сграда, която се е намирала на същото място като първата, над селската чешма. В момента няма, не съществува. И втората училищна сграда продължава да съществува до 1954 година, когато на 15 септември се открива всъщност тази
училищна сграда. Училищният архив пази изключително много документи за съществуването на училището, които започват още от самото му начало, заедно с първите учители. И този училищен албум съдържа имената и снимките, плюс житейския път на всички учители в училището, които са родени до 1939 година. Той 17-то средно училище, основно в онзи момент, е получило първа степен почетен знак на София по случай неговата 100 годишнина. И разбира се, свидетелство за учителска правоспособност от 1949 година, 31 юли, на един от учителите в училището, Борис Панюров. И днес ние се опитваме да запазим завета на учителите, които са били преди нас тук в този храм на знанието, така можем да го кажем, като с колегите развиваме различни дейности. Първото нещо, което лично аз направих, като станах учител тук, беше да отворим училищната библиотека и благодарение на усилията на моите ученици и помощта на нашата директорка госпожа Янка Цекова, ние успяхме да направим библиотеката, така че учениците в момента да могат да си взимат книги и да ползват без проблем всичко, което им е необходимо. Имаше там кладенче и един ловджия, дедо Георги Курте, пие вода и гледа някакви камъченца в водата. Напил се, взима ги, поотмива ги и вечерта в кръчмата на Геровци дедо Стоян Геров седа до него и то вади това кърпичка, ги свил камъчетата. Стояне бе, това сигурно някаква рода нещо. И дедо Стоян взима това и Геодезийския институт. Разбира се, че това са уранови минерализации. Немците проявяват интерес, започват разкопки. Немците добиват първите 600 тона уранов концентрат. След това Втората световна война. Идват руснаците, отцепват зоните, правят гранични зони с ограничен достъп. Манастирите се отчуждават в интерес на дружеството, за да могат да се настаняват хора и започва уранодобив. Руснаците, идвайки тук, започват да използват плановете на германците и започват разработването на урановите мини в рамките на Бухово. Бухово е град благодарение на уранодобива. Населението на Бухово нараства значително в периода на 60-70-те години на миналия век, точно поради работата в урановите мини и в редки метали. Това Бухово в интензивния период на развитие в последствие и Кремиковци стига до 9-10 хиляди човека. Лошото е, че когато хората недобронамерени използват урана за недобри нужди, и аз лично имам едни определения добрия уран и лошия уран. Опасни са хората, които контактуват с урана. Града започва да става все по-важно и важно място за управляващите, така да се каже, за партията, защото все пак не може всеки да знае по колко уран се добива, как се обработва, къде отива и така нататък. Поради тази причина трябвало да има така нареченото засекретяване. Нали? След 1991 година, когато излиза закона за закриването на урановите мини, разбира се, са закрити урановите мини в Бухово и следователно предприятието Редки метали свива своето съществуване само до административната дейност. Населението в Бухово драматично спада, тъй като работните места намаляват. В началото, когато тръгнахме да се пренасиме, се шегуваха с нас, че ще светим в тъмното, нали, ще имаме странични ефекти тук от знаем бившата уранова мина. Нали, това е естествено, че не се случва при нас, но другото, което за мен беше по-интересно, нашите приятели, като идват тук, имаше желаящи да се преместят. Мисля, че отново се връща времето, в което интереса към тези южни склонове на Стара планина или северни склонове на Софийското поле
ще бъдат атракция и ще бъдат доста привлекателни за инвеститори и за хора, които искат да живеят в нашия район. Легендата за Бухово е, че мястото, на което се намираме, манастира Света Мария Магдалина, е древен. Започва от своето начало от средата на 4 век и продължава тази голяма базилика, нейното съществуване до средата на 6 век. Легендата е следната, че светата императрица Елена е получила тук изцеление. Легендата говори, че Елена е била болна и че в Аясмо, което се е намирало над манастира Мария Магдалена, тя е пила вода, оздравяла е и в благодарност тя пожелава да бъде издигната базилика, която във време е почти идентична като Света София. Император Константин Велики и неговата майка са първите радетели на това да бъде разпространена, да бъде приета християнската религия наравно с другите. Но тъй като Света Елена е много ревностна в издирването на християнски реликвии, в издирването на останки от светци, в издирването на Светия кръст, почти навсякъде се свързват появата на тези ранни базилики, на тези ранни църкви с тяхната дейност. По тази причина почти навсякъде, където има ранно християнски базилики, те най-често се свързват с свети император Константин Велики и с Света Елена. И за мен това е една голяма легенда, която трябва да я използваме за рекламата на град Бухово. Била е доста голяма базиликата. Една от най-големите до сега разкрити в България. Разбира се, последните открития надминаха значително, но вероятно е била една от важните базилики в района на Сердика. Ами, дължината й стига 27 метра. Параклисът, в който се намираме, мисля, че може да се събере в нея 4 до 6 пъти. Сравнявате като мащаб с храмът Света София. Тя е трикорабна. Има централен, доста широк кораб, почти 9 метра, и 2 странични, доста по-тесни. Нещо, което се среща сравнително често и при раннохристиянските базилики, и при ранните средновековни базилики. Запазени са основите, има възстановки на колоните и ни се иска, предвид, че разполагаме с много техника съвременните хора, да се дигне като светлина, като конструкция, за да може хората, които идват да се покланят тук, да я видят не само на картинка или така как е представлява, но и да си представят за какви мащаби става въпрос. Толкова голяма базилика трябва да събира немалко богомолци, да прави впечатление, да привлича към себе си. И през една галерия, която вече е трудно различима, отделена от околния свят с няколко стълба, може да се влезе във вътрешното пространство, в света и светих на тази базилика от 4 век. На всяко едно място, където е издигнат храм, без значение в кои векове, в кои години, колкото и да се опитваме да унищожим или да се бутне храма, както е било тук, минали са различни народи. Господ си оставя ангел, който да пази мястото. И в момента, в който хората са готови да имат духовен живот, да искат духовен живот, той въздига и изпраща отново хора, които да издигнат храм. Както е бил този малък параклис през вековете. Но в края на 19 век, макар да са имали вече своя църква в града, жителите на Бухово са решили да построят още една църква. До някъде може би инспирирани, както много често се случва, от легенди и от сънища. Защото една жена от Бухово разказвала, че е сънувала, че на това място, което са почитали като оброк на свети Еремия, се е намирала стара църква и на това място трябва да построят новата. И тъй като при разкопаването хората намират голямо количество кости, човешки,
се ражда легендата, че тук е имало голям средновековен манастир и в него са били избити и изгорени много хора. Оказа се от последните ни проучвания, че тази легенда е наистина предание, създадено много по-късно от население, което няма спомен за това, което се е случило в вековете преди това. И че тук се е намирал един некропол на селището, което е съществувало, може би на мястото на сегашното Бухово. Легендата обаче продължава да живее и до днес. А пък има една много интересна легенда пак, която касае границите и териториите между Бухово и съседните селища. Ние на времето издавахме една брошурка, която се казва Игла. И тази легенда е свързана с иглите. Защото в Бухово има една местност Бухомскио пат. Бухомскио пат е било място, което минава през Буховско землище и е позволявало на бутончани да изкарват своите животни в Балкана за паша. Кози, овце, крави. И те са го изкарали по строго маркиран път. Буховчани не са били съгласни с това животните да пасат в пазбищата на землището на Бухово, но царя нарежда да се направи. Буховци протестират и правят някакви демонстрации. За да се неутрализират тези демонстрации и спирания, които са се организирали вече масово и е стигнало до напрежение, царя, това е легендата, изпраща войска, която да умиротвори гражданите на Бухово. И тогава се намесват жените. Кой го измислял и как го измислял, но легендата е такава, че жените с игли заплетени дълги се вмушват в редиците на войската и почват да ги будат с иглите. И понеже са жени, военните нищо не могат да направят, единствено да отстъпат, разбиват строя и ги изгонват и ги прогонват от възникване на последващо напрежение между жителите на Бухово и войската, изпратена от царя. Другата легенда, която имаме за Бухово е, че след като накарали Александър I Батенберг да подпише своята абдикация, той пренощувал една нощ в манастира Свети Архангел Михаил, след което бил отведен към неговия път към Австро-Унгария. Но всъщност там бил спрян от Стефан Стамболов, който го върнал обратно и в последствие отново Александър I Батенберг дава своята абдикация. Прикари. Това е буховския израз за пришелец, все едно. Така че аз съм наполовина прикър, докато мъжа ми си е цял прикър. Отношението към прикарите, аз да ви кажа честно, не съм срещнала лошо отношение, тъй като в крайна сметка познавам съседите тук от детството си още, но пък мъжа ми, който си е истински прикър, изключително добре се интегрира тук, дори мога да кажа, че той поддържа контакт с съседите. За мен Бухово е дом, за мен Бухово е спокойствие, за мен Бухово е едно прекрасно място за живота. За мен Бухово е златната среда и връзката с корените ми. За мен Бухово е моя роден град, мястото, на което съм израснала, мястото, в което съм получила своето образование и мястото, в което сега помагам на децата да получат своето образование. Бухово си го представям като един развиващ се град, който в даден момент ще напредне много, най-вече заради географското си положение. Хората все повече търсят места, на които да могат да си отдъхнат през събота и неделя, през уикенда, защото през цялата седмица са под напрежение. Призовавам хората от София и другите градове в България да посетят Бухово. Историята, която града има. Само разхождайки се в самия град, хората могат да видят сгради, които са изключително емблематични за града, като културния дом, например, като управлението на редки метали, като училището. Това са сгради, които помещават себе си не само административна дейност на града, която е имал, но също така неговата културна и образователна дейност. Дори по времето, когато аз съм дошъл, при 8-9 години, виждам колко много неща са се променили в положителен смисъл. Колко много неща са се възстановили. Да, искани са изведнъж някой друг да го направи, да го възстанови,
но е свързано с нас, с нашия живот. Ние самите трябва нещо да правиме, за да може да не казваме иска време. Време иска, но ако ние през това време нищо не правиме, нищо няма да се случи. Бухово след 10 години ще бъде едно прекрасно селище, зелено. Не искам да казвам ваканционно, защото тук ще бъдат хора, които основно ще работят в околностите на Бухово. Но за да го има истинското спокойствие, трябва духовното възраждане. Щастието е естественото вътрешно състояние на човешката душа и то бива заболено от грижите и тревогите на ежедневието, точно както облаците понякога покриват слънцето. И всъщност, когато ние живеем по един балансиран начин, близо до природата, близо до корените си, това ни помага лека по лека да раздухваме тези облаци на грижите и на тревогите на ежедневието и да пребиваваме в щастието като свое естествено вътрешно състояние. Човек тук винаги остава, дори да остане съвсем сам, се чувства по някакъв начин сигурен и на мястото си. Или поне аз така се чувствам в тези години, в които съм работила. И това е за мен това място. Аз съм го написал на билборда. Бухово е моя град и моя дом.